сменили, защото тук има муфа. А тук са нямали редукции или не са знаели как да направят връзката. Имало муфа до муфата и пъснали се тръбата и до там. Нали ме попита човека защо да са го сменили. Муфата си е намерил. Те намериха тук. Тя трябва да е точно там на метър. На метър от горната му. Еми толкова по 1 метър. Защо с 32 са го направили тук? Не ми е ясно. Добре. Що не щеш, сега ще сменим това. Така. Добре. Средно, нали? Идеално повече не трябва. Така. Вървиме надолу. Да, да сложим скобата. Къде е другата част на скобата? Сега трябва да продължаваме да демонтираме.
Пусни тук да видим сега какво. Тук е 150-ка, както предположих. А ти под цимента сложи хартия около тръбата, така ли? Да. Това за две тоалетните още, така ли? Да. Сега. Две туалетни, това сложихме, значи сега ревизията да слагаме. Хартия трябва ли още? Не. Казах им някакво. Те ни изчакаха малко. Сега ще го затворим. Ма те знаеш какво? Те не се усеща, че не е само туалетната, ами и това. И мивките. Те въобще не се усеща. Аз за туалетните им казах, но те мога грешка. Сега ще го затворим. Сега ще да... Виж, ако се запуши дим, откъде се бърка. Разбрах. Добре. Иначе без него не става. Сега запълваме и циментираме бърка разтвор. Ти. Те вече могат ли да ползват съседите, да им кажа? Ами могат още от одеве. Аз като го вързах няма проблем. Да им кажа, че... Могат, готов си. Къде е водата? Прибира инструменти. Много благодаря. Да, тук виж, тук може да се сложи. Тук може да се сложи коляно. Да. Тук може да се сложи дъга на 45, на 15 градуса. Ако трябва да се повдигне малко на 15 градуса, има дъгички. Може всичко. И тук може. Супер, благодаря много. Точно това. Ами супер, много мерси. Точно това беше идея. А вие останали канализационни